седнала на диван. Здравейте. Как се седнала на диван, извинявай? Предполагам, както и на сърф. Качваш ти се отгоре. А мога да сърфирам на миндер? Може всякак. Значи ти наистина за хората, които нямат никаква представа какво е коуч сърфинг, защото Сашо си сърфира, ти да ни обясниш за какво става въпрос. Няма нищо общо с сърфа. Действително, става въпрос да приемаш хора в дома си и да ги подслониш по най-добрия начин, по който можеш. Било то на диван или на миндер. Или дори понякога на земята. Ако са прекалено много хора и нямаш място за тях, може и на туристически постелки, и на спални чували. Имало е хора, които спали вкъщи на балкона. Сериозно? Просто предпочитат да спят на въздух. А това са хора обикновено от нашата страна или от чужбина? Не, най-различни. И от България, и от чужбина, и от най-далечните кътчета на земята дори. Просто това са хора, които обичат да пътуват и предпочитат да видят държавата и хората точно през очите на местните хора. А как се намирате? Как има някой от Тайланд, идвайки в България, намира теб, за да спи на твоя балкон? Има уебсайт, който се казва couchsurfing.org. Всъщност, ето така изглежда знака на софийската група, който е специално разработен всъщност за нашата софийска група, която е доста голяма и активна. И по уебсайта. Всеки, който иска да бъде част от това движение или организация, си прави профил в уебсайта и започва да се свързва по различен начин с хората. С имейл. Също има и формуляри, които се попълват, когато правиш заявка за диван, couch request, както му казваме, и се попълва различна информация. Защо искаш да отидеш при този човек, защо отиваш в неговия град или държава. Съответно казваш нещо за себе си, има си профил, който се попълва, за да знаят хората какъв си, откъде си. Има снимки също. Разбира се, всичко е абсолютно на добри начала, можеш да откажеш, не си длъжен да приемаш никого. Дори можеш само да развеждаш хора в града си, не да ги приемаш. Това означава ли, че е безплатно всичко това? Да, всичко е безплатно. Всичко е всеки посреща гостите си до такава степен, до каквато иска. Можеш просто да ги подсуниш вкъщи и да им обясниш, че нямаш време да им обърнеш внимание, просто защото си зает. На някой можеш да дадеш ключ, на друг можеш да не дадеш ключ. То е на усещане. И в този смисъл тези, как да кажа, уговорки, условия и правила по някакъв начин на каучсърфинга са ясни за групата. И никой не се сърди на никого, ако аз ще кажа, добре, ще ти дам да кажем да спиш в лято на двора. И всъщност ти предварително уведомяваш хората какви са условията. Дори в самия профил е написано. Освен това има и референции, които препоръчват хора. Които всъщност хората, които са отсядали при теб или по някакъв начин те познават, пишат за теб в профил и казват, той е човек, на когото може да се вярва или не може да се вярва. Това е всъщност система за саморегулиране и за безопасност. Кои са най-странните хора, които са ти гостували на тези, при които ти си била? Най-странните хора, при които аз съм била, всъщност не са били странни, те бяха страхотни хора в Сирия, в Алепо. Просто най-добрите приятели, които съм срещнала в каучсърфинг до сега, като изключим хората в София, направиха ми изненада за рождения ден. Аз абсолютно не подозирах. Значи бяхме ми да правили шоколадова торта. Майката на момчето беше направила цяла софра, беше наготвила специално. И освен това, по някакъв начин бяха намерили един кек с бира, което е много трудно да се намери в арабска държава алкохол. И държаха да празнуват на рождения ми ден. Просто не искаха да ме пуснат да си тръгна от Алепо за Дамаск, без да празнуваме заедно с тях. Никой няма да ги забравя. Казваш Сирия, къде друга да си била по този начин? Сирия е най-екзотичното място. Други места, които съм била в Италия, в Испания, в Франция, тук наблизо в Румъния. Все още не съм ходила в Гърция, това предстои. В Македония. Каква опасността от неприятни изненади? Казваш, че ти виждаш един човек и така, но накрая отиваш и на място се оказва нещо друго. Случва ли се? Случва се, да. Случва се да не се харесате с човека, който те е подслонил. Тогава съвсем спокойно можеш да си тръгнеш, никой не може да те задържи. И какво правиш? Ако не ти харесват хората, просто казваш, извинявай,
нали, не се получава, не се чувствам добре с теб и си тръгваш. И да кажем, ако имаш резервен вариант, ако предварително си се свързал с някой друг от сайта, който живее в същия град, можеш да отидеш в тях или да отидеш на хостел. Или на хотел. Добре, колко се реално парите за какво трябва да си осигуриш ти, ако пътуваш по този диванния начин? Ами, всъщност е хубаво, когато отидеш някъде при някого да му занесеш подарък. Според това как усещаш човек. Защото предварително започва някаква кореспонденция между вас. И дълго усещаш какво представлява човека от среща. И можеш да придобиеш представа какво би му харесал. И всъщност, когато пътуваш по този начин, трябва да си осигуриш парите за транспорта със сигурност, за храна, разбира се, за музея, ако искаш да посещаваш такива. Да, всъщност като всяко едно пътуване. Спестяваш реално парите за стувки, които иначе би... Да, но ако искаш да бъдеш много добър с домакина си, съответно можеш да го почерпиш, можеш да го заведеш на ресторант, или пък ако ти искаш да отидеш до някъде и искаш да посетиш някакъв музей, замък, забележителност, съответно можеш да му платиш входа. Защото той самият или тя самата всъщност много пъти сигурно е ходила на тази забележителност. Има ли хора от Couchsurfing, които така пак се намират в, как да кажа, романтично-любовно отношение? Ами да, но обикновено става в същия град, в който живееш, защото по градове и по държави си има групи в Couchsurfing, т.е. подгрупи в сайта, които си организират най-различни събития, дейности, срещи. В София имаме месечна среща и седмична среща и всяка седмица се събираме една известна група хора, примерно 50 човека, водим си гостите с нас, на тези срещи запознаваме ги с нашата общност тук в София. Допълнително си организираме най-различни спортни събития между нас и излети, артистични купони също си правим, където човек може да пее, може да рецитира, всичко, което иска. Всъщност е абсолютно свободно и отворено и Couchsurfing не е само пътуване, безплатно пътуване и настаняване, е едно страхотно средство за социализиране. Дори в самия град, в който живееш, да намериш хора, които са еднакво мислещи и да се чувстваш добре и у дома си. И в същото време да се чувстваш част от света, защото постоянно идват хора при теб и ти ги запознаваш с твоя начин на живота и с твоята среда и твоята култура, заобиколено с приятелите ти в Couchsurfing. Благодаря ти много, пожелавам ти да хубави дивани, така да се каже, и на интересни неща. Това идва ми гост в България, трябва да купа нов диван, бързо. Така че заповядайте хубаво. Обикновено се стараеш да си добър. Благодаря ти.